И здравейте хора, аз съм Vlogbox и днеска ще играя тази игра. Всъщност това е първи ми клип на геймплей, защото аз имам два клипа. Един е Survival с тапаците, а другия е този, който е геймплей и е Minecraft, и надявам се това не е последния епизод. Сега ще си поговорим за мене. Казвам се Мартин, на 11 съм, почти 12. Живея в София, Люлин 6. В момента съм в 5, защото съм при баба. И мисля, че някой му се гледа събиране на дърво и на храна, и затова се връщам, като вече съм по-добре. И ето, че се завръщам с колко обработено дърво, сега ще ви кажа, с 56 обработено дърво. И ми пишете в коментарите, ако има жив човек в този канал, дали искате да гледате туториали за Minecraft. И ще си има доста различни видео, се надявам. В момента съм от нов таблет и ми е малко странно, защото сензитивито му е по-мъничко от стария ми. И снимам с камерка влоговете. Дариха ми GoPro Hero 4, ако някой знае какво е това. Доста хубава камерка, поне аз съм много доволен от нея. Първия клип е с нея. И да, доволен съм всъщност от нея. Ще има чаленджи, Чуби Бъни чалендж има малко по-натам, защото не ми се ходи до София Ринг Мол. Пък и ефтини са, ще да повърна като правих Чуби Бъни. Бим Бъзъл, де аз Чуби Бъни. Бим Бъзъл чалендж в стария ми канал, ще да повърна направо. И пък да, казах, че не ми се ходи до там. Но сигурно за 20 абоната ще ходя пак до там да си взема специално заради вас, защото ме кефите някой. Имам 2 абоната, не знам как. Изтрих 3 клипчета, които бяха с телефон. И ще правя още един нов канал. Не, може би всъщност ще направя за Коледа сменям таблета. И пак ще си направя нов канал. И сменям и телефона, ако някой помни. Sony Xperia E4. Си купувам iPhone 5S, защото не ми се седи с Sony. И на него ще качвам клипове, защото това ми е хобито, да качвам клипове, надявам се. Искам някой от вас да го гледа това. Защото не знам. Искам да имам гледания, да съм известен. И да. Всъщност това е. Нямам какво друго да ви казвам. Сега ще говоря за... не знам за какво. Скоро почвам училище, аз не съм хич радостен. Защото предполагам, че на никой от вас не му се ходи на училище. Особено път на мен. Добре, че сега имам рана на крака и няма да хода. 1 месец сигурно, ама другия месец трябва да хода. И път трябва да уча в къщи, което е шибано. Намерих си място за относително. Не. Окей, значи сега. На този таблет много голямо сензитив има. Не голямо ми неудобно, не знам. По-голямо от стария ми, ама не ме кефи много. Чакайте. Малко торч. Сложа торчовете. Не слагай торч. Ако някой ме пита, игра ли мултиплеер, да, игра в мултиплеер и то сервер ще на синглплеер и ще направя някой сервер, който ще е на мултиплеер, и в мултиплеер мастер ще ви покажа накрая приложението и лека пауза, за да се изкача по планината.
И ето, че се качих на планината, хора. Не се качвах много време, но се качих. Поне 1 минута имаше. Охо, тук ще си има миничка. Охо. Влизам. Чайте да обере толкова само. И мисля да спирам клипа. Като за пръв клип мисля, че става добре за сега. Надявам се. Помолих Ани Гейминг за реклама на този канал. И да, всъщност помолих нея. Ако имам изведнъж много абонати, това е заради нея. Защо ли, не знам. Но, хора, както ви казах, това мисля да е за този клип. Аз бях Vlogbox, ви бяхте моите приятели. Pitch Ride. И до следващия епизод, който няма да е на Майнкрафт. Бай-бай.